Здравейте! Днес ви представяме младият художник Марин Маринов. Марине, здравей! Здравей! Благодаря, че се съгласи да проведем този разговор. За нас е удоволствие. Днес сме те поканили, за да разкажеш малко за професионалния си път, за своята живопис всъщност. И в този смисъл, нека започнем с това. Ти си завършил живопис в Художествената академия в ателието на професор Кирил Божков. Да, точно така. И моят въпрос е как обучението там те промени? През какви идеи срещна, през какви процеси премина твоята живописна работа? Как стигна до образа, който изгради в последните години? За тези 4 години просто работата ми се насочваше в много различни хаотични посоки, мога да кажа. От фигуративното към абстрактното, после пак към фигуративното, академизъм, след това сюрреализъм. В мен винаги имаше нещо дуалистично, което се опитваше да хем наложената линия, форма, стабилността на конструкцията да се покаже на преден план, същевременно и лекото свумато, което присъства в формите. И не можех да определя къде точно съм аз като позициониране в светът на изкуството. Първи курс, академизмът, така доста ме беше завладял, исках да се изуча на формата, но в крайна сметка разбрах, че някъде там се претопява това, с което не е свързано с някакви норми, рамки и така нататък. След това експериментирах с много скандални сексуални фигури, мога така да кажа. Беше скандално за много хора от академията, но имах нужда просто, защото аз бях в един такъв период, да кажем, с леки трудности относно приемането на моя аз. Периоди, в които не можех да си обясна аз къде седя в светът, говоря в изкуството. Исках това нещо да го покажа на платното. Започнах с едни приличащи на издължени форми на тела, с разпръскване на течности в една такава загадъчна тъмна атмосфера. Но след време разбрах, че просто и този формат не е моят. Не е моят от гледна точка на това, че аз самият не се чувствах, че изцяло това е моята личност, която искам да представя на света и на себе си също времено. И стана и четвърти курс, в който аз вече с необходимите, да кажем, академични знания, които получих в академията, за което съм много благодарен, трябваше да изведа една моя концепция. И тази концепция може би изкристализира, може би беше в Америка. Тогава бях на бригада и се чудих добре какво да направя, така че да се побера и в формата на тези представяния, които са на края на нашето завършване. И с какво мога аз да покажа авторското ми виждане. Отидох на бригада в Америка 2019 година и там имах доста време да се гмуркам, да плувам подводно гмуркане. И при подводното гмуркане интересното е, че ти си доста насаме със себе си, отделен от външния свят. Имаш много време да мислиш относно това, кой си всъщност, какъв си, за битието ти, по-точно. И се замислих, добре, водата е доста важен елемент в моя живот, защото аз бях пловец в националният отбор. Може би 10 години и 15 години се занимавах с плуване. 3 от които бях в националният отбор по плуване. Но в един момент, в 8-ми клас, трябваше да избирам дали живописта или плуването, защото когато се състезаваш на високо ниво, ти трябва да отделиш целия си живот в това ти да станеш по-добър. Тялото и умът ти се занимават изцяло с това нещо.
но в един момент аз нямаше какво да направя, защото самият сповед, това творческо вдъхновение започна да набъбва и в един момент трябваше да избера тази посока на творчеството. Всъщност, серията, за която ти ни разказваш в момента, е серията Марин, която представя пловци. Всъщност, то е на известен смисъл ти рисуваш себе си. То е автобиографично, автопортретна серия, нали така? Точно така. Да, а тя е от 2019 година. 2019. И Марин не е случайно самата серия, защото Марин е морски на латински, нали? Да. И общо взето Марин с моето име и концепцията за водата също едно двояко такова звучене. Всъщност тази серия стана доста популярна, тя спечели наградата на Unicredit Bullbank, доколкото си спомня. Да. Всъщност ти разказа за мотива с плуването, че зад него стои личният ти опит, философията за осамотяването в дълбочината, за вглъбяването по-скоро в дълбочината. Как реши форматите да са големи? Имаш ли нещо общо с това, че искаш зрителя да преживее почти в реален размер човека, който се гмурка, човека, който потъва? Как реши размера? Така, размера първо исках повечето платна да са горе-долу един и същи размер, за да могат добре да седат, да стоят на стената. И нали, по-дълбокото звучение, че искам да изглеждат като фигури, като колоси, като емблеми, като да покажат ясно емоцията. Да кажем, една картина на старта. Тази картина точно и ясно показва елементът преди скокът, яростта преди скокът. Или пък интроспекция в жълто-синя стая. Там беше точно такава форма, която хем заставаш ти пред собствения си образ, изцяло гол, почти изцяло гол, открит пред светът, така че нищо да не остане скрито. Дълго време имах различни психологически усещания като дереализация и деперсонализация. Това идва от твърде много адреналин, който нахлува в тялото и по този начин самият организъм да се самосъхрани при такъв момент. Той като че ли се дисоциира с тялото и самият ти, да кажем, по-просто ти не усещаш себе си като ти в светът. Или пък светът, както го виждат нормалните хора. Нали? Ти това го разбираш много добре и когато рисувах тези картини, аз самият исках да се самоизявя в свет, т.е. да покажа, да мога да изследвам това ли съм аз. Защото самото психологическо състояние те кара да се съмняваш в собствената си живост. Колко време работи на серията? Защото те са с доста монументално внушение тези платна. Половин година. Върнах се в България и взех така големи формати платна и се чудех как да позиционирам, какво да направя, как да изразя плуването изобщо в водата. И си казах, добре, аз не притежавам нищо друго, освен като образ на мен самия. Другото всичко е доста чуждо. И един последен въпрос имам към теб. Като автор, който работи основно живопис, какво е мнението ти за намесата на фотографията в фундамента на живописното изображение? Всъщност много изследователи, сред които и самият Хокни, доказаха, че художниците отдавна познават и използват оптиката. При Караважо. Не говорим за фотография, говорим за оптика, защото все още фотография няма. Но аз задавам въпроси в посока на това, на онази намеса, която не е просто оптиката и фотографията като техническо помощно средство, просто като един инструмент, който помага на художника, а по-скоро като това, което оставя следа върху живописния код. Фотографията не е второстепенна, по-скоро
до обогатяваща произведението, да кажем, живописното произведение. Аз лично използвах по времето, когато правих самата серия, защото не ми позволяваше нито средата да работя от натура, но фотографията ми е полезна до толкова, че тя ми дава по-нагледен пример как са позиционирани дадени елементи, да видя интересна гледна точка. Много ти благодаря за разговора. Пожелавам ти успех. Много беше интересно. Надявам се и на зрителите да им е интересно било. Със сигурност ще се видим скоро отново, за да разкажеш за новата посока. Ти ми сподели, че в момента разработиш една живописна линия. Отказ от фигуративното. Отказ от фигуративното, което също е интересен проблем. Ще се радвам да го дискутираме скоро с теб пак. И успех! До нови срещи! Мерси.